15 дни след началото на зимната подготовка, първа контрола за отбора, как ви се видяха момчетата след тежките натоварвания? По принцип съм доволен от тази контрола, която направихме и особено първото половина се видя, че отбора има потенциал. Да, първа контрола, тежат краката, но това, което го бяхме задали като тактически замисъл, като указание на спортно-техническото ръководство, се опита да се направи и много често и се получаваха нещата. И от тая гледна точка сме доволни от показаното на терена. Това ли ще бъдат момчетата, с които ще навлизате постепенно в игрова форма или ще има още промени в състава? За сега това е. Отворени сме към, както и предния път каза, към още две момчета, които искаме да привлечем на специфични постове, където за сега куцаме и мисля, че с това ще приключи селекцията. Вратаря, разбрахме, Павел Колев е с контузия, която ще му попречи при всички случаи да изпусне голяма част от подготовката. Ще не успее ли да навакса? Има ли алтернатива или за сега ще го чакате? Ние мислим, че ще успее да навакса и затова взехме решение да не търсим друг вратар. 20 дена ще отсъства, но той е трудолюбив и съвестен и мисля, че ще навакса пропуснатото.